Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с шоуто на сценаристите. Ако на обикновения човек сърцето бие така, туп, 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 туп. Сега ще ви кажа как бие сърцето на днешния ни гостенин. Туп, туп, ктат, ктат, туп, туп, ктат, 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 туп, туп, крак, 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 ктат, туп, ктат, ктат, туп, туп, туп. Чакай малко, ти това ли измисли за анонс? Да. При нас е Мелчето. Здрасти. Мелчето. Чувствай се като у дома Мариела си. Георгиева. Изключително приятно. Аз исках да те представя като... Какво, като сериозен влогър? Не. А какво, като певец? Аз щях да я представя като човек милионер. Да, по душа. Нека Милионер, чуем втората визитка. Да, дайде. От начало, почваме от начало. Почваме от начало. Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с шоуто на сценаристите. Това са сценаристите. Да. До тук добре го караш. Сценаристите, но както и да е. Така, милионер. Да. Обаче милионер в гледане. Милионер, че не се подиграва. Да. Може ли човек, хайде директно с въпрос да те подкарам. Може ли човек да е богат и без да е богат? Може. Защото ти си пример за това. Ти си изключително усмихнат и позитивен човек. Това е най-голямото ти богатство. Аз исках да кажа, че е луд сега, ама ти малко го замаза. Исках да кажа, че е луд като нас. Когато си богат, трябва да си луд. Точно така. Защото Трябва да го има това, нали? богатството ще свърши бързо. Да. Защото само един луд човек може да се наслаждава на богатството си. Бавно. Така. Ти наистина приемаш ли се като богат човек? Имаш ли се за богат човек? Имам се за богат човек. Освен на милионите гледания, които напоследък се задвижиха в социалните мрежи. Имам се за богат човек, защото напоследък започнах да притежавам обичта на хората. Това е богатство. Мога да кажа, че аз съм милионерка по душа. Аз съм богат човек по душа. Но трябва да знаеш това богатство, как да го покажеш на хората. Някои си крият богатството, нали, като съкровище. Така е. Аз обичам да го показвам. В твоя случай не е пари. Не. Ти няма какво тук да не става въпрос за пари. Тук няма какво да криеш. Ти имаш една симпатия от страна на хората и е добре да я популяризираш. Колкото ти затова имаш такива милиони гледания в тия социалните мрежи. Вижте... То не е заради това, че някой е направил нещо. Нали? Всеки може да направи всякаква простотия и това нещо не се гледа. Абсолютно. Да. То няма рецепта. Какво значи аз искам да направя някакво видео, което да стане вайрал? Рецептата е да бъдете естествени. Да. Значи моите видеа най-хубави стават, когато е от първия път. И някой каза, дай да го снимаме пак. Викам, няма снимаме нищо пак. Давай, ей сега, да те видя колко си естествен. Аз гледам да бъда естествена. Това е като да отидеш на село и да си купиш кашкавал от истинско мляко. Защото в града вече няма такъв почти. Да, в кое село отида, че... Аз карам доста села. Аз като цяло навсякъде казвам. Аз съм си селенка. Откъде си ти? Аз не ме страшно. Аз съм родом от град Ихтиман. Родом от град Ихтиман. Тук наблизичко. А защо казваш си селенка? Защото много хора така парадират този селянин. Това да си селен, да не би да е обидно. Не е обидно. Не е обидно. Селендур е обидно. Селендур, значи държанието, начина на... Точно. На общуване с хората, това е селендурщина. Иначе селен е изключително трудолюбив човек. Но мога да кажа, че когато си естествен, те си казват, ега ти селенката. Да, аз мога да се направя на много културна, но тогава няма да покажа себе си. Нали? Аз обичам да говоря на диалекта си. Обичам. Да, съсредоточавам се. Даже във видеята предимно говоря на диалекта си. Майка ми казва, моля ти се, изтри го това, защо говориш така? Нали, на ихтиманския ни диалект. И викам, майко, аз не мога да избягам от същността си. Да, мога да говоря... Да се преправяш? Не, вижте сега. То има едно културно такова държание. Аз имам и двете. Но всъщност ти, естествено, нали, жената от Банско, някоя си там, дали ще се преправя, като тя, примерно, ако не е излезнала от Банско. Нали? Аз, когато преди години дойдох в София за първи път,
започнах работа на едно място и те ме гледаха така и момичетата и викат, боже, тая на какъв език говори? Пък аз мислех, че това е езика, нали? Да, по принцип това... За мен си ми е нормално. Само да ти кажа, това не е проблема на всички провинциалисти. Да. Аз като дойдох в София, една година трябваше да уча език. Абсолютно точно. Но аз мисля, че човек трябва да бъде автентичен. Така че, да, окей, да научаваме новите неща, но нека запазим автентичността. Да не бягаме от това, което сме. Чакай сега, ти си борбен човек. Дай да тръгнем от начало. Третия анонс трябва да направим. Третия анонс ще Третия анонс трябва да направим, защото... Това предаване ще мине в анонси. Не, ние не Ще казахме да го всъщност... направим 2 дена, защото аз така усещам, че... Дай да видим третия. Два дни на Агне съм, не мога 2 дни. До Гергьов ден? То мина Гергьов ден вече. Мина. Да, вчера. Аз съм още да ям от плешката. Още не държим. Чакай сега. Ние не казахме мелчето. Ти каква си? Какво работиш, да? Какво работиш? Какво казваш на вашите? Какво казваш на майка си? Ти какво работиш? Окей, в ТикТок нещо са, че плезиш. Ами сега, Какво работиш? аз по принцип от дълги години, горе-долу към 20 отиват, работех като сервитьор. Значи ти си сервитьор. Да, сервитьор. Обслужваш персонал. Обслужваш персонал. На ниско, на високо ниво, кой както иска, работата е такава, че трябва да се свърши. Да. И когато я обичаш, трябва да я направиш с кеф. И когато я правиш с кеф, отсреща човека е много доволен и този кеф ти го показва. Монетизира го. Ами дали ще го монетизира, най-добрият бакшиш е да ти го покаже, като ти стисне ръката и ти каже браво бе, моето момиче, и следващия път те потърси пак. Това е най-големия кеф. Окей, сервитьор. Защото не всичко е пари. И как един сервитьор става толкова популярен в интернет? Аз съм се нарекла шоу-изпълнител. Така. Защото те ми викат, звездата, тикток звездата. Свободна професия няма да ти... Не се интересувам от звездите. Ако си свободна професия, няма как да го напишеш това шоу-изпълнител. Трябва да си нещо там категоризиране. Има ли някъде, къде се категоризираш? Певец? Пееш, сервитьор, какво си точно? Сервитьор. Така, всичко започна от сервитьор, после минахме към пееш сервитьор и след което долетяхме до шоу-изпълнител. Което ще рече, че той е един преход. Преход, който ти е отреден да бъдеш. И ако ти се откажеш и не бъдеш, ще си останеш от всичките тези. Да, обаче по този преход, този път, който има някой, който така те е хванал и казва, виж сега, дай се насочи насам. Имаше няколко човека, не ме хванаха, просто се изказаха, така да кажа. Това е също вид хващане. Да, ти не го приеме буквално някой да те вземе на ръце, да те занесе до някъде. Но и аз мога да кажа, нали, супер сладолет, нали, но той пък може да не е супер сладолет, но примерно, ако съм в компанията на хора, които продават самия сладолет. Ако си любезна. Ще кажа, страхотен е този сладолет. Абсолютно, да. Но, когато човека, който примерно ми го е казал, си усетил истината. Кой човек ти го каза? Я кажи. Ивана беше първият човек. Ивана. Значи сервираше една пържола с гъбен сос. Не. Тя не сервирах точно това. Други неща. Случи се на едно събитие. Да, сервирах и тогава човека, който празнуваше, ми каза, направи ми кефа, чул съм как пееш и Рогвани, ще изпееш ли? И аз викам, как бе, Ивана е тук, моля ти се, не дей сега да се излагаме. Той бе, моля ти се бе, Мелче. И тя е човек. И аз казах, да бе, верно, и тя е човек. Хванах микрофона, изпях го, през цялото време ме гледаше. Така в един момент стана след изпълнението и каза, ти, какво направи ти бе? Ти няма да спираш да пееш. Така, това ми се заби в главата. И аз се прибрах след това, даже тя, нали, пяхме заедно, импровизирано, тя е професионалист, пък аз въобще не бях и подозирала, че мога да, нали, професионално вече в днешно време да имам вече 3 цели песни мои. Така, тогава това е като детето ти да тръгне да лази, нали? Не го знаеш кога ще проходи. Да, абсолютно. И така беше много хубаво този комплимент. Обаче аз се пребрах и нещо в сърцето ми и в главата ми отекваха тия думи и сърцето ми ги преработваше сякаш. Туп. Обичаш да пееш.
Казаха ти... Да, Пак се върнах на той е първия ритъм, нос. той е ритъм. Само, че тук ще сложим малко по, ще го преработим към сръбското, ще отидем. Да, защото буквално аз балканското ме по-кефи, отколкото самия, нали, перем тючеци всекви. Така, в този момент аз започнах тези думи да ги чувам в главата си, нали? Знаете, че човек почва да нещо да му подсказва. Ковете нещо. Нещо те тегли натам, да. Да, точно, да те кове нещо. И така, не ги забравих до ден днешен. И ги казала, че това ме е впечатлило и това ме е агитирало, за да стигна до тук. И така, след това случи се така, че на мястото, където работех в този хотел на морето, идваха и други изпълнители и така, браво бе! И така... Коването продължава. Коването, да. Продължава да те кове и да те... Започваше още и още и още. То почна... Направо колело започна леко по леко да скърца, но върви. Но тук има значение социалните мрежи, защото ти не си го правила просто така в интимна атмосфера. Ами аз тогава нямах социални мрежи. Имах социални мрежи, даже нямах TikTok. Имах един Facebook. Имайте предвид, че аз, сега казват, ти си инфлуенсърка, аз въобще не подозирам какво правя там. Аз качвам сурова, мене ето, примерно, идвайки насам към телевизията, аз се снимах и казвам, сега отивам там. И го качвам. Качвам го и, примерно, на стори, ако е материал, който ежедневно споделям какво правя аз, защото те хората почнаха да се интересуват какво правя аз. И този суров материал достига, примерно, на ден... за 24 часа около 3 до 5 хиляди човека гледат твоето стори. Нали? Познати, непознати. Аз вече не знам. Значи това коването, това е до подковаване, защото наистина не е достатъчно да си правиш нещо добре, дори и да си най-гениалния. Ако няма кой да те види, си оставаш вкъщи. Няма, ще си стоиш най-гениалния вкъщи. Чакай, това не е ли малко плашещо? Кое да е плашещо? Че се интересуват от нея хората, мен няма да ме плаши, да ти кажа. 5000 души днеска да интересуват сега с какво правя. Да ти влезат в живота, да. Ами много хора ми го задават този въпрос. Какво ти влиза в живота? 5000 души, ти не можеш гледай колко очите гледат. Да ме гледат. Явно Господ сега ми е казал и е направил ситуацията такава, да почнат да ме гледат. За заглеждане съм. Така, дай да видим едно от тия клипчета в TikTok, защото само говорим за тях, пък не ги пускаме. Дайте да го видим. Strălucește tare, tot se uită când apare. Ea lângă mine strălucește tare, tot se uită când apare. Много сервитьорско това. Ами така. Аз не мога да... Аз само искам да вметна, че явно това... съм дър човек. Ти ще вметнеш, но аз явно съм дър човек. Това са хора без работа да те гледат. Това са абсолютно хора без работа. Бе. Ти моля да гледаш някакъв човек, който как танцува пред телевизора. Ама това набра за норматив хиляди гледаемост и да ви кажа, песента е румънска. Румънска, да. Така, на мене ми хареса песента. Тук точно се пребрах наистина от работа и разхождах се в TikTok в таксито, прибирайки се от работа. И докато се разхождам в TikTok, попадам на тая песен, която този акордеон така ми влезе в душичката. Много ми хареса. Обаче пък имах и успешен ден работен, нали? Това наскоро. Тук бакшиш си се прибрала. Да, тук е момента да вметна, че все пак аз 2 пъти в седмицата продължавам да работя старата работа, защото... Що смигна сега? Старата работа. Старата работа, защото съм се насочила към новата работа. Да. Мигни с другото око за новата работа. Вече се е наковала. Аз две очи към новата вмигам. Да. Така, влюбила съм се в новото, което правя. Но за да идва приход, за да правя тези песни,
2 пъти в седмицата, пак се връщам към моята любов. Бакшиши и паре трябва. Да. Добре, ти си самопродуцент, така ли да разбирам? Абсолютно. Няма някой, който да ти дава пари. И пак не разбирам. Няма кой да ми дава. Понякога имам в клиповете си продуктово позициониране и тогава някой... Там ще отива вече. Да. То вече питоплатено, нали? Ти как си го обясняваш това, бе? Окей, теб те е докоснала тая мелодия. Добре, ти си се прибрала, пуснала се, защото си имала успешен ден, да си потанцуваш нещо. Значи комбинацията тук е много важна. Аз после се замислих над това видео. Комбинацията е много важна. Ти първо музика, второ какво ще се напише, нали? Какво преживяваш докато... И трето, енергията, с която се танцува. Много е важно да не бъдеш натруфан, престорен и така нататък. Естествен. И да се забавляваш, защото те ще го видят хората. Всичко се забелязва. Всичко се забелязва, ако си изкуствен веднага. Какво ми пука ти какво преживяваш? Драго, какво ти пука, че едно котенце, примерно, преминава, там пада от една саксия, събаря нещо, ама седиш и гледаш и го пускаш хиляди пъти. Това е нещо, което се случва. Значи в днешно време... Не гледам, аз затова не гледаш. В днешно време хората прекарват доста време на телефона си. В социалните мрежи. Дали ще е TikTok, дали ще е Facebook и така нататък. Мога да кажа, че аз сутрин се събуждам, обяд защото така ми е работата. Не обичам сутрин да се събуждам. Смисъл, трябва да стана, но не е рано. Със ставането правя едно кафе и отделям за социалната мрежа, за да я активирам. Да. Защото те чакат. Тези, които те харесват, тези, които не те харесват и така нататък, чакат да им дадеш материал. Ежедневно е това. Абсолютно ежедневно ти трябва да поддържаш това, на което са те качили тези хора, за да те гледат. Дали ще те гледат да те псуват, това сме го говорили с Боби Борисов, ясно. Трябва да има контент постоянно. Значи отварям, започва се. Поздравление, 3 хейта. Поздравление, 3 пъти поздравление, 1 хейт. Това е ежедневие при мене. В началото много му болеше, защото те ми наричаха за това, че съм се подстригала късо, мъж ли си, жена ли си. Така, аз викам, всички мъже с дълги коси, жени ли им викате, бе? Да. Както и да е. Те неща се преодоляват. И много ми беше обидно. Викам, боже, защо така реагират тия хора? Това са лошите хора, нали? Той има и добри, и лоши. Има и такива, които само гледат и не коментират. Но имайте предвид, че аз, примерно днеска, възпроизвеждайки някакво видео, аз на едни им давам кеф, на други им давам енергия, трети ги стимулирам да бъдат естествени. Четвърти ги ядосвам, че как успявам аз толкова хора да завладея да ме гледат. Естествено, ако мога нищо да не правя, ще е най-хубаво. По-добре нищо да не прави, само да се яскат тях на телефона и да псувам това ония. Значи така като гледаме, хейта те зарежда. Да, но имайте предвид и една друга. Зареждаме наистина. Да. Зареждаме. Аз даже не си трия хейт коментарите, защото когато видиш, че ти ядосваш някакво, нали... Значи има за какво? Тя успяла в нещо, чай сега да я на хейта. Значи има за какво. Това, което правиш, е оценено дори от лошите, които стоят и гледат да... Не се ли замисли сега, аз на този човек какво съм му направила? Той ще реагира по такъв начин? Замислих се в началото, аз това казвам. Дълъг период, дето ги реагира по такъв начин? Какво съм му направила по такъв начин? Той кълнел долу, какво ли не прави? Още преди 3 години, когато 3 години и половина, преди 3 години и половина горе-долу започна моето пространство така да са, нали, в социалните мрежи да се увеличава и повече хора да гледат. Да. Но още тогава аз много се обидих тогава, много го преживявах, сега въобще не ми пука, въобще не го преживявам, всеки има право на мнение и знаете ли, аз им отговарям. Превърнала съм една част от хейтерите си в мои почитатели вече, което е... Важното е, че гледа. Да, но те вече ми пишат и казват, в крайна сметка, след като ми отговори, аз вече те харесвам. Значи той търси внимание. Търси внимание дори с хейта си. То обикновено всички търсим внимание. В днешно време това е най-скъпото нещо. Ние сме социални животни и не можем без внимание. Дали си го набавяш на база на талант, дали си го набавяш на база на умения, на база на знания или на база на хейт,
Едно и също. Внимание! Какво внимание, бе? Пускаме следващия клип. Саша, Абсолютно работна значи, само да обстановка. така, почвам да снимам накрая на всяко предаване. Като... Как излизам? Аз така излизам. Да, Какво когато ти е свърша настроението? предаването и така. Аз така излизам. Така ли ти завършва смяната? Тук мога да кажа, че моята колежка и приятелка Силвия, поздравления. Ти стана и ти Ма и тя се TikTok включи, звезда. да. И тя каза вече и по телевизията, щом се видях. Така, Силвия и тя се насочи към друго. Поздрави, живее в Испания, но ме гледа постоянно. Ето тук е момента да ви покажа и да ви кажа, нали, то да покажем на зрителите и да им кажем, че видяхте ли енергията? Аз съм на края на работния ден. Това е снимано 3 през нощта. Да. След убийствен ден. Аз пари ти вярвам. Бягайте крачета. Бягайте крачета. Според мен е снимано преди да почне. Тук мислите ли, че аз съм имала време, чакайте, снимайте ме така? Това просто го снима. И всичките ми видеа се правеха от един готвач, който бъркия въобще. Вика, бе, какво ме караш да правя? Викам, бе, снимай ме само ми дръж телефона. И така. И каквото заснеме, слагам го вечерта, нали, без да знам по кое време, просто се пребирам и аз са кефа на себе си. Викам, щом аз са кефа, значи и друг ще са кефи. Така, естествената реакция наистина много важна и не само твоята, на твоята приятелка, виж и тя как леко усеща. Да, влезе и тя, как го усети и тя леко така се... Аз съм ме вкарала в много кадри. Аз вкарвам постоянно, дори хората по улицата ги вкарвам в моите видеа, стига да имат желание да се снимат. Много хора в този хотел вече идваха и ще се снимаме ли? И популярни, и не. Хайде да направим един тикток. Хайде да се снимаме. И за мене беше чест, че викам, щом, нали, звездата, която идва, ми вика да направим един тикток, значи има хляб в това, което правя. Добре, значи за сега те водим като тиктокър до тук. Сега ще видим каква и певица си. Нека само да минат рекламите, че и ние бакшиш трябва да вземе. Така ли? Да, ще вземеш бакшиш. Дайте, изиграйте го. Какво да изиграе, бе? На рекламите ще има някаква музика, ако искате. Да, и сега и като певица да те презентираме с едно клипче с една друга певица. Обаче, само да те поправя. Певиците са учили да пеят. Да. А пък аз съм шоу-изпълнителка, която в момента дори ходя на уроци. Поздравления на Симона Загорова, моя вокален педагог, който ме учи. Даже след вас отивам направо там. Да й пратиш поздрави. Ще й пратя поздрави. Приятели сме с Симона. Да, страхотен човек. И на майка й да пратиш поздрави. Учи се от най-добрите и най-важното, те трябва да вярват в ученика си. Добре, после ще те питам. Нека да мине само клипчето. Така, мина клипчето. Наташа Джорджевич пее с тебе. Откъде на къде? Певица,
певица. Но откъдя на къдя, бе? Откъдя на къдя. Ами, сега, това е едно клипче, дето пее с мене. Аз имам три пеенета с нея, така да се каже. Да. 3 пъти сме се виждали. И не само с нея, да кажем. Че Не пееш само. с Милко С доста Калайджиев, известни, то в профилите ми ги има. Да. Даже повечето не съм ги качила, нали, във времето ще се случи това. Само да кажа, да, аз се познавам с повечето популярни поп-фолк или въобще в естрадата или където и да е. Просто съдбата ме е срещнала с тях. Приели са ме повечето като приятел и като човек, който твори нещо. Да. Да, има и такива, които гледат типа, коя беше, нали? Айде Но скоро още ще едно разберат. гърло! Айде още едно Но гърло! скоро ще разберат. Да, така. Наташа Джорджевич е една страхотна певица. Аз много харесвам сръбската музика и имам честта да бъда приятел с нея. Ами така, в този хотел тя беше на участие, но преди това доста дълго време се видяхме на нейно участие. Аз ходя по участия доста, елепа сръбски. На нейно участие в един пиано бар на морето пак. И тогава аз бях нейна като фенка и я преследвах с телефона. Наташа, може ли снимка? И тя пееше, че аз припявах и така. Аз много съм впечатлена от звездите сръбските, които... Нали, аз съм луда фенка и на Цеца. Казвам ви, някой ден мечтая и с Цеца да се запозная. И това ще се случи. В днешно време и с Кева се познавам лично. Да. Познавам се с доста. Имах честта да отида в Белград, когато тогава разбрах, че аз явно ме гледат милионите гледания. Тогава видях, че доста сърби ме следват. Да. С Александър се познавам, така. Добре, сега е... Наташа дойде в хотела, в който работех на участие и просто аз се популяризирах с една песен Йорговани. Любима моя песен, до ден днешния изпълнявам с такъв сърце. С сърце. С сърце да я изживееш, да я предадеш на хората. Защото един артист трябва да предаде това с сърце. Ти да не би да досаждаш на клиентите? Абсолютно не. Мисля, нямаш ли такова чувство? Защото идва, той е известен, той е популярен, сядат им... Ами понякога в мене е идвало това чувство, че може би, айде да ни го правя сега, но следващия момент... ти ми дава. Не, те самите търсят. Да. И даже викам, всяка седмица, то не е нормално. То на мен, нали, досадно ми, да не ми дойде досадно всяка седмица, пак мелчето пак излизна да пее, мелчето пак излизна. Сега си представи, че ти отидеш в някакво заведение, вече си доста популярна, и си хапваш нещо там. Аз не подозирах, че толкова съм популярна, ама като дойдох в София пак, нали, вече живея тук, където е меката на шоу-бизнеса. Събрахме се. Събрахме се, да. И тръгнах така да се разхождам и по моловете почнаха да ми викат, може ли една снимка? И аз ги гледам и викам, с мене. И те ми викат, и сега си сядаш там някъде на мола, в някакво заведение и си режеш. Да, обаче аз им викам, може ли и аз да се снимам с вас? И те ме гледат така. И идва сега някаква сервиторка и казва, дай се снимам с теб. Ами да, то е право на всеки да каже, не искам да се снимам. Като каже, и аз съм имала откази, между другото. Реши ли го въпроса? Имала съм откази, да, отговорих ли на въпроса? Да, абсолютно. Имала съм откази, ако това целиш да ме питаш, да. Има и такива хора, дето не ме харесват, не се впечатляват и не са искали да се снимаме. Има и такива хора, дето са искали да се снимаме, после не са се харесали. Или просто, знам ли... Хора има всякакви. Случаи байвай от разния, както имайте казват. предвид, че аз, когато кача съдържание с известен артист, първо искам разрешение. Да. Както съм поискала разрешение и да му спомена името, ето, примерно в това интервю. Добре, ето сега питам... право на себе си. Този въпрос ми идва от клипчето и иска да ти го задам още в началото. Какво е твоето определение за певица? Откъде на къде ти кажеш, че не си певица, след като пееш? Къде става певец човек? Защо правиш песни, след като кажеш, че не си певица? Ами така, защото не знам нито една нота. Нито съм учила. Хората учат. Мислиш ли, че народните певци знаят ноти? Предполагам. Може. Но голяма Софи Маринова, великата Софи Маринова, ми каза, Мелче, те нотите не пеят.
Точно така. Да. Значи първото го изключихме. Чакай Значи сега, не знаеш ноти. Какво бабите друго? преди 300 години дете са пяли народно. Знаят ли нотите? Не ги знаят. Аз така ще го кажа метафорично. Аз много използвам метафори. Надявам се хората да ме разбират правилно всеки път. Все едно аз да съм президент на футболен клуб. Така. Аз съм президент. Обаче не съм президент на България, нали? Но думите са еднакви. Добре, това какво? имам предвид. Пак те питам, какво е твоето определение? Трябва ли пари да получаваш за това? Професионален ли трябва да си? Защото ти мога да пееш фалшиво и пак да получаваш пари. Не, тук не става въпрос за пари. Става въпрос за звание. Аз не мога да си сложа това име певица, при положение, че аз съм пропяла от 3 години и съм се самонаучила. Чакай, и други са се самонаучили. Значи, любимата ми изпълнителка, те да си отговарят, любимата ми композиторка и изпълнителка се казва Бевърли Крейвън. Как? Бевърли Крейвън. Една британска певица. Тя има само 3 албума. Ма не пее чакарак. Не пее чакарака, ти затова не се чула. Да, затова не съм я чула. Тя пропява на 36 години. До тогава постоянно работи и композира. И за Мадона е композирала, и за Алан Парсънс Продъжък. Но тя за пръв път пропява на 36 години. Сходно. Ти сега ми казваш, аз от 3 години пея, каква певица сама. Годините, този стаж не те правят. Значи и това го изключихме. Изключихме го. Значи хората... Вие сега ще ме направите певица. Откъде направи? Кажи какво. Тя Иваната направила. Ние нищо друго няма да направи. Не, Ивана ми показа пътя. Тя ти е сложила това червече, което да те... Червече на съмнението дали не съм певица. Обаче ние гледахме твои клипове. Ти отиваш, пееш, хората се радват и се забавляват. Абсолютно. Те купонясват. Кое те прави бих тогава? Бих казала, че откачат. Така да се каже. И тогава защо твърдиш, че не си певица? Нали, целта на един изпълнител... Има време, може би някой ден ще кажа, аз съм певица. Искаш да изпееш балада, да озвучиш Титаник. Петата ми песен ще бъде балада. Аз имам план. Работен. Коя песен да пуснем сега от двете, между другото? Защото има 2 песни. Коя предпочиташ ти? Нека да пуснем Луд Купон, но само да вмъкна за Наташа Джорджевич. Много интересна случка с нея за първи път, когато излезах на сцена, защото тя въобще не подозираше аз коя съм. Тя... Просто някаква сервитьорка идва и казва нещо, обаче с моя сръбски език, така казан, просто обясних и нещата много готино. Естествено, по моя си начин, естествен. Отивам при нея и казвам, ще певам една песна с тебе. Да. И тя гледа Живко Микса, приятелю. Аз тук много хора споменах. Живко Микса ми е приятел и той е човека, който също ме е подпомогнал. Така ми е дал микрофона. Изпей една песен. Изпей. Вмъкваме в своята програма. Нали, в комплекса, в който работех. Но това е пак шанс. Той каже ли, тая няма да ми пее, има и такива. Няма шанс за тебе. Няма шанс. Ти мога да си добър в нещо, но като не ти се дава шанс. И аз отивам и казвам, тя седнала до един климатик над нея, който е изключен. И аз викам, добър вечер, че певате с мен, да обяснявам на някакъв си мой език, сръбски, какво ще се случи. Обаче тя ме разбира, че ще пее с Живко Микса, защото тя го познава като популярен човек. Тя вика, да, ладно. Което означава... Не е ладно, добре. Да. Обаче аз като чувам ладно и като викам, Боже, на тази жена е студено. Викам, студено ли ти е? Сега ще пусна климатика. Пресягам се пред нея и почвам да натискам тия копчета. Тя ме гледа така и вика, ладно. Продължава да ме убеждава, че това, за което съм дошла, ме е разбрала. Обаче викам, не знам тая климатизация, сега ще видя да ходим да пуснем, викам, централния климатик. Накрая загряли. След време, значи аз загрях. Аз загрях, тя загря, че ще пее с мене. След като Живко Мик се обясни и аз после като разбрах какви съм ги свършила, ми викам, това съм си аз. Аз не направя някаква така щуротийка, да съм си естествена, то няма как да стане. Сега ще пуснем една твоя песен, ще оставим журито, които са зрители, да отсъдят ти певица или не си певица. Айде да видим. Да видим. Мелше, стига с нея минава и изпей една песен. Ladies and gentlemen,
ни чака, взимай кеш парата, отпусни душата, взимай кеш парата, скачай в ролата, взимай кеш парата, лудко помни чака, взимай кеш парата, лудко помни чака, взимай кеш парата, отпусни душата, взимай кеш парата, скачай в ролата, взимай кеш парата, лудко помни чака. Лико, значи 100 евро да не плачеш, значи 100 евро. Значи моето момче 100 евро, вземи моето. Кога е снимано това? Значи това е снимано, боже как ме върнахте да си живея спомените. Тук много спомени имам на този ден. 1 май, преди 2 години точно, когато се осмелих, аз да направя... Да пропееш. Да заснемем клип. Ти знаеш ли тогава, че ще въведем еврото? Не. Защото тогава си в евро. Такива пари имаше, такива взехме. Имаше и други. Не, тези бяха фалшивите за пред телевизията, но явно съм предизвикала. Предизвикала съм някакви да взимаме кеш парата по този начин. Сега относно... Чакай малко, кой ти направи тази песен? Така, тази песен, текста е мой. Така. Тук ще кажа, тази песен, ето пак музикалните ми познания се обогатяват постоянно. Кантото е мое, но великия Артур Надосян, великия композитор, български, Арти, целувки и поздрави, той е човекът, който стои зад музиката на тази песен. Аз тогава прохождах и въобще нямах представа какво ще ми се случва. Просто съдбата ме запозна с него в едно заведение, на един празник, на един прием, така да го кажем. И запознах се с него. По-скоро ела да те запознаем с Артур Надосян. Отидах да ме запознаят и той каза, ние се познаваме социално. Явно ме беше видял и той в социалните мрежи преди 2 години. И така, и каза, обади ми се. След малко време аз събрах смелост да му се обадя, като вече в главата ми изникна плана, че да, аз ще правя песен. И аз искам да имам една песен. Тя ще си е моечка. Аз ще си я харесвам, пък дали ще я харесват хората, това ще го проверим. Нали? Може да има провал, може да има и гърмеж, както обичам да казвам. Добре, ето, разкажи историята. Обадих му се и срещнахме се в неговата музикална къща, в неговото студио там, където твори нещата. И ти му е стананика, защото нямаш ноти. Аз отидах да стананикам, което в последствие разбрах, че е канто, нали? Аз стананиках само част от това, което си мислех, че е песен. А само с мелодията ли му изпя или вече имаше и текста? Имах загадки за текста. Да. Защото и той човека направи музиката, за което му благодаря. И на мен така много ми хареса. После ме извика на записи и аз се научих как се прави една песен. Така. Всъщност влезах и му викам, не съм се подготвила. Пей! Значи, виж сега как ставаш Коско Джамит и певица. Първо, Милко Калайджиев в клипа. Това е човек, който до която певица се е докоснал в музикален смисъл, е станала звезда. Така че не е случайно, че Милко Калайджиев ще уточни. Да е жив и здрав, Милко, голям приятел ми е. Първия гост в нашото шоу. Да. Много ми е помагал. Много. Така че, виж, и при нас дойде и вече колко години не може да се отървеме от... Докосна се и до нас. Да, докосна се и до нас, не може да се отървем от шоу-бизнеса. Ние не сме пропели, защото не ни е подала микрофона. Ама вие казахте ли му, че може да искате да правите това, да пеете? Ние още не знаем дали искаме. Трябва да му кажете. То няма как да се сетат. Всъщност, знаеш, че трябва към продуцент се обърнем. Ние имаме даже и дългосвиреща, а късосвиреща плоча. Имаме една плоча. Имаме плоча, имаме и ние над милион гледания в Сърбия. Казвайте ли тия работи? Казвайте ли? Много популярни станахме, да. Да, обаче нямаме продуцент.
Трябва да отидем заедно продуцент. тогава. Това е нашата песен за Новак Джокович. Да. Стана изключително популярна в Сърбия. Даже дахме За един ден милион гледания. дадахме някакво интервю за някаква сръбска медия. Но нямаме продуцент. Ти как И аз тръгна? нямам. Да, как как нямаш? тръгна по професионалното? Значи Надосян Така, там те Артур побутна. Надосян, точно. И Сандра, естествено, ми помогна певчески така да се справя с песента. След което аз започнах да си пиша текста. Какво ще се пее в една първа твоя песен? Да. Трябва да се пее за любов. Малко ми беше... Образът ми не е много любовен. Въпреки че аз пея Йорговани с много голяма любов. За да, нали... Но като за първи път какво ще се пее? И мислих и, какво сега продава, за да, нали, в песните, какво преобладава? Купон? Пари? Нали? Да харчиш парите за купон, ето, за това ще се пее. И така, акцентирах нещата, започнах да я пиша. Моята колежка, Десислава Николова, сервитьорка, седнахме и нафърляхме малко така от текста. Започнахме да нареждаме, когато чух вече мелодията, подредихме думичките. После Артур Надосян ги поразмести, така да се каже. И то си стана. Нали, буквално автентичното е запазено моето. С сръчки там, разместванки, чисто музикално. Намества се, да. И така се е родило от Купон. И точно преди 2 години аз пак съдбата ме запозна с Медиафрейм. Мога ли да го кажа? Да, човека, който стои зад видеото. Тенчо Атанасов. Той в една там телевизия, където и Милко, и всичките там пеят. Коя телевизия? Планета. Той там работи човека. Но обадих му се, свързахме се и той каза, в тебе има хляб. Може би един от първите хора, които повярваха в мене, е този човек. Дойде, заснехме видеото. Мога да ви кажа, в същия ден аз бях супер притеснена. Аз самата знаех какво ще се случва. Смисъл, това, което се случва, аз го измисля моя мозък. Като режисьор и на моите клипчета, нали, в социалните мрежи, викам, какво толкова? Той е като едно клипче, нали. Ще го направим по-дълго и просто се акцентираме някакви неща. Обадих се на много приятели, казах им този и този ден, дайте да се потрудим на 1 май. Елате да организираме една веселба на улицата. Отидах, попитах как става да снима на улицата. Отидах в кметството в Несебър. Написах си една молба, че ще снимам нещо на улицата. Нали, то с питане става, защото мога да ти кажа, коя беше ти тук да ми снимаш. Отидах в този ресторант, където съм пяла немалко пъти в Несебър, са ме викали на частни партита. Големи мои приятели, за което им благодаря, че участваха в целия клип. И в един момент и дечица дойдоха, майките, които ме харесват, и децата. Аз имам много деца, които ме харесват. Просто благодаря за... Най-чиста е детската обич. Това е. И дойдоха и дечица и викам, леле, колко пъстро ще стане. Само да ви кажа, преди това ми беше много мътна Индия, какво ще се случи. Защо? Защото ставам сутринта и точно на 1 май, облаци, дъждовно време. Викам, край. Като сега. Точно, то сега и сняг валя. Да. И викам, край. Защо времето не е с мене? И такова ми стана тъжно. Да. Обаче, както ми беше тъжно, аз съм упорита. Аз съм много упорит човек. За да стигна до тук съм... Представете си каква упоритост. Каква борба. И вярата е най-важна, да не се отказваш. И аз си казах така, такова е времето, така е отредено от съдбата, така е рекал Господ, днеска такова да е времето. Аз много се оставям на съдбата и на Божията воля. И така, станах, организирах си всички дрехи, които си бяха наумила за този клип, всички неща. Режисьора ме чакаше, изпихме едно кафе, излезахме отвънка и слънцето пекна. Слезнахме долу на плажа, където са първите кадри и слънцето изпече и беше слънчево
до края на заснемането на клипа ми. Значи ти усещаш ли, как да ти кажа, дърво, звяри, природа, всички как ти помагат? Абсолютно. А и не само това. Колко хора са повярвали в те? Какъв късмет имаш? Ивана, казваш за видеоклипа. Просто се появяват точните хора на точното място, да ти подадат ръка, защото не е само достатъчно енергия. Колкото е енергия да имаш, ако не срещаш правилните хора, няма да тръгнеш по този път. Правилните хора по правилното време, бих казала. Точно така. Аз тук е момента да кажа, че благодарности и на целия екип в хотела, който работех, които тогава доста ме подкрепиха и те, даваха ми сцена, аз им давах участие и по този начин се популяризирахме рамо до рамо. Благодаря. Пътят ни заедно беше прекрасен, но в един момент трябва да се пуснем, за да продължиме нататъка. Едното с другото нямаше как. Аз вече мечтаях за други неща. Добре. Главата ми беше на друго място. Сега ще видим и за къде ти вървят мечтите. Благодарности още на доста хора. Милко, който веднага се отзова, просто му се обадих и казах: Милко, ще снимам клип. Би ли ме подкрепил, като заснемем кадри с тебе? Той каза: да, ама аз сега да дойда ли? Викам: не. Няма. Аз идвам при тебе. Аз съм търсещия човек. Качих се на колата, след даже един купон. Не бях спала 2 часа. Айде, премилко, заснехме бързо, след което се обадих на Тони Дачева. Имах нужда, може би, от популярни лица, които да се покажат, за да... Да, предизвикат интерес. Просто не бях сигурна да съм сама. Да. Разбирате ли? Да. В първото нещо ти си несигурен да си сам. И търсиш да се опреш нещо. Да. Ти си като малкото дете, което търси да хване ръчичката на мама или на тата. И тогава звъннах на Тони Дачева. Благодарности, обичам те, Тони. Тя каза: Мелче, естествено, че ще подкрепа, бе. Естествено. Аз ще дойда само така за подкрепа. Няма да се снимам. Но в крайна сметка влезе в кадър и тя. Вика: какво няма снимам? Да, ще снимам. Да. Тя е много народен човек. Аз съм обградена от народни хора. Ето, Ивана, Милко, Симона Загорова, Тони Дачева и да не ги изброявам. Наташа Джорджевич и така. Чакай да се хвана аз за тази дума. Виж колко ти го казваш и така, но всъщност колко много смисъл има. Казва: естествено, че ще подкрепя. Да. Кое му е естественото? То не е естествено. Тя няма да подкрепи всеки един, който ти се обади. Точно. Абсолютно. Въобще не е естествено това. Не съм се замислила наистина на това, но тук замислих се, че няма да отиде за всеки един. И тогава усетих тази подкрепа и тази обич приятелска. И винаги тези хора са ми давали насока как да го направя. И аз, ако не знам нещо, винаги се обаждам и се допитвам. Като казваш, че си обградена от народни хора, със сигурност тук и главата ти штрака на къде да се насочиш, какви да са ти песните. Защото знаеш, че тук... Каза, че има план. Не чули? И баладата има изграден план. Готово. Няма да правиш нещо тип... Колко стъпки ти остават до грами? Според твоя план. Така, всякът каза грами, сега и затова трябва да мечтая. Да. Мечтите се сбъдват. Значи искам след години да кажеш така и така. Бях през шоуто на сценаристи и там Драго ми каза, както за Ивана го разказваш. Така. Значи ще го кажа, има и предвид, че аз ще го кажа. Кажи го, защото искам това да те яде. Много сериозно да те яде, докато не вземеш грами. Така. Значи, първо да кажа така. Нещата идват, когато ти повярваш първи. Ти повярваш. Независимо дали ще, ето в моя случай, да изграждам себе си като шоу-изпълнител, да повярвам, че мога да правя и втора песен, която вече тогава малко повече се освободих. Там вече... Тук е по-професионално вече. Да. Вярата е най-важното нещо. Това е първото нещо, което трябва ти да си повярваш. Във всяко едно отношение. Ти вярваш ли, не губиш ли вяра, няма как да стана. Ако не вярваш, няма как да станат. Но не губиш ли вяра, всичко се получава. И сега мотивацията е важна. Сутрин да станеш една филия, да си намажеш, ти трябва мотивация. Втората ми песен се казва "Волим те, молим те", като почитателка на сръбската музика. Вътре се пее и на сръбски. Нея си вече
така си я сътворих вече като уверена как стават нещата. Естествено, пак се допитах до... Аз обичам разнообразието. Аранжимента е на Радомир Кишев. Благодарности, Радо, за прекрасната музика. Пак мелодията е моя. Всъщност музиката е моя, той просто направи аранжимента, момчето, и разбраме от първия път точно какво искам. След което Симона Загорова написах текста и запънах се точно на едно място. Викам, край, това не мога да го опиша тук как да го направя. И обадих и се. Вечерта викам, Симон, че извинява, че е толкова късно, обаче аз съм се запънала тук, пък трябва вече да давам този текст и да снимаме, да записваме тази песен. И викам, не мога да го измисли, това не ми идва. На главата какво да кажа точно? На сръбски. Нали, с моя сръбски. Да. Аз все по-добра ставам, но така. И на сутринта, когато се събудих, тя вече беше готова, беше ми изпратила точно двете фрази, които липсваха. И направихме "Волим те, молим". Какво влагаш тук в това, че те боли едно определено място от тялото? Да. Какво влагаш в този израз? Така, значи третата ми песен, аз точно не проспах момента, и обмислих след втората веднага да влезем в третата, защото ти... Да, породени деца, нали? Да са близко да са една. И да ги караме наведнъж, нали? Да ги изгледаме заедно, така набързо. Докато човек шуми около себе си и така има внимание към него социално, защото това е много важно да се каже, не трябва да отлежаваш на някакви лаври, да седиш и да чакаш. Чакай, бе, някой ще ми се обади, тук ще ме извикат, там ще ме... Кой ще те извикат? Ти правиш нещо и ти... Ако един пирон само го сложиш и не почнеш да чука с чука, няма да влезе. Няма да влезе, нали? И ти постоянно трябва и да кажеш, ей, този пирон тръгна се криви, чакай го правя, да. Ако нищо не правиш, нищо не стане. Точно. И почва да се криви. Ти всеки ден, да, може да се криви, може да легне, да го зачукаш, нали знаете как се... Да, но ти пак може да извадиш, как се казваше? Тесла. Да, Теслата, ама не е оная Тесла, де тя карат, защото много хора вече сигурно не знаят коя е Тесла. Затова го казвам така. Така, и да извадиш Теслата и пак да го изправиш и пак да чукаш. Така, което означава, ти трябва да си упорит. Още ли за пирони говорим? Да. Метафорите са много важни. Аз съм на другата тема. Много ми хареса тази метафора, която ти каза, че всъщност това, което казваш ти в припева, е другия начин да кажем, вярвай в себе си. Точно, абсолютно. Затова толкова метафората я пуснах по-широко, защото сега ще кажа защо. В третата ми песен на мене точно пиковия момент, който ми писна да се впечатлявам от това какво ще кажат хейтерите. Това беше вече ежедневно събуждане, което аз ставам и... викам, тия пак почнаха, нали? Не мога да пееш, ти си такава. Каква ли не ме наричаха? Ти перфектна да си, пак ще ти намерят косур. Абсолютно. Винаги ще ти намерят. И аз тогава дойде при мен идеята, нали, ме навести и каза така, Мелче, ти ще направиш песен, която ти трябва да кажеш на хората, че на теб не ти пука. Нали, всъщност, ти се забавляваш. Ако някой се забавлява с тебе, да се забавлява. Ако някой те харесва, да те харесва. Ако някой как да кажа, аз те харесвам и искам всички да разберат за тебе и отивам да казвам на всички, че те харесват. Така стават повече харесванките, нали? Значи да го прави. Но и ако някой не ме харесва, нека да не ме харесва. Всеки си има право на мнение. И тогава седнах и заформих в главата си песен номер 3 "Боли ме". Да. Какво ме боли? Много хора се чудеха какво ще ме боли, защото очаквайте, боли ме. Те мислят, че сърцето ще ме боли, пак любовно нещо ще... Боли сърцето ме очакваха нещо любовно. Да. Обаче въобще не ми е до любов на мене. На мене ми е до музика, която да казва нещо на хората. По време на балканската музика, какво се върти? Сърцето ли въртиш или другата част? Какво въртиме, когато... На моите години само сърцето подскача вече. Върти ли те сърцето? Сърцето ли? Други колената въртат. Когато чуят балканските ритми, хората стават и има една фраза, въртат... Да. Така.
То няма да се чуе. И то ще има тук задните пегал, си така. части, задните си части предимно въртат, оттам идва, нали, танца. Защото и така да правиш ти на едно место. Докато не завъртиш задната част, До парата. така, няма как да разберат, че ти танцуваш. Всъщност. Така, неусетно, виж, направихме 1 час вече. Време е да пишеш в нашата книга. Това е нещо като да оставиш коментар в Фейсбук или в ТикТок. Сега ти както решиш... Това е книгата за похвали. Добре, ще ви във всеки ресторант. Ето. Във всеки ресторант има. Както искаш го разбира. Има го по двете ти специалности. За похвали и оплаквания в ресторанта, а това е по социалните мрежи. Заповядай. Добре. Аз много ви благодаря, че... Чакай, ще ни благодариш после. Така ли? Чакай първо да ни Има, Само да сега ти ще кажа, пишем нас, ли? като почнат да ни хвалят, много се притесняваме, нещо не е добре. пускайте реклами. Ние сме свикнали на критика. Само преди това, кажи ни, кой ти измисли мелчето? Мелчето, това го измисли едно детенце, което проговори с моето име. То не говореше. Мелчето. Каза Мелчето и на мен ми хареса. След което едни рънари ми направиха TikTok, защото видяха вече раз какво правя. Казаха, давай да го качиме това в TikTok-а. Направиха ми TikTok и аз почнах И просто ти да лепна. качвам. Да. Ай, че нямаме време. Така. Кажеш ти. С пожелание за много позитивни и вдъхновяващи гости и още много предавания. Бъдете здрави и мечтайте, защото мечтите се сбъдват. Вярвайте, много ми беше приятно и с такива позитивни водещи. Да сте живи и здрави! Така и на нас ни беше приятно. То се сбъдва това, което ти казваш за гостите. Ти беше един от тях. Желаем ти успех да все повече хора, а ние ще поздравим, понеже вече нямаме време. Ако те пуснем да говориш нова тема, не може да те спреме. Само минутка. Една минутка. Предстои нова 4-та песен. Да. Извинявам се на водещите. 4-та песен до 3 месеца ще ви я пусна. Дуетна ще бъде с известен изпълнител. Нарочно го казвам сега, за да не ме питате. Добре. И ние те поздравяме с една дуетна песен, която е стара, малко сръбско. От моето. Благодаря ви. Джоко, върна се в Австралия. Джоко, та скоро награбна я. Джоко, вече е с 10-та. Джоко, 22-та. Айде, мале,